Лабораторните диаманти не са истински диаманти. Да, и ледът в фризера ни не е истински лед, освен ако не се образува в океана. Не, всъщност лабораторните диаманти са 100% истински диаманти. Имат същата твърдост 10, най-високата твърдост по скалата на Мос, същия блясък, който всички обичаме и търсим. Вместо да чакаме милиони години, за да ги открием и изкопаем от земята, всъщност ние пресъздаваме условията в лаборатория, така че да забързаме процеса. И дори опитните бижутери и гемолози не могат да различат лабораторния диамант от изкопания диамант с просто око. Ние от Celestia Fine Jewelry избрахме да работим с тях, тъй като са много по-етични. Няма мини, няма експлоатация, няма разрушени екосистеми или общества. И също така са до 60% по-евтини от копаните диаманти, което означава, че с по-малка инвестиция може да си купиш по-голям и по-качествен диамант. В Celestia Fine Jewelry работим с диаманти от най-високо качество. За да се уверим, че това е така, избираме всеки диамант един по един с много внимание. На сайта ни celestiafinejewelry.com може да намерите селекция от бижута, създадени с 14-кратово злато и лабораторни диаманти. Ако не намирате това, което търсите, не се колебайте да се свържете с нас, за да създадем бижуто, което желаете по поръчка.